Здравейте, скъпи любители от Четивия натиск. В момента се намираме в Скопие и причината да дойдем тук е поради събитието, което почита подвига на Мара Бунева. С мен е Николай Йовев, който също идва от България, а това е Драган, пробългарски активист тук в Македония. Драгане, наскоро стана известен един случай на 14 годишно момче, което въпреки, че няма никакви ресурси и материали, собственоръчно изработи няколко рисунки с българска тематика и ги разлепи по няколко училища им по своето, при което няколко десетки негови връстници се събраха, за да го атакуват, за да го набият и да го откажат от идеите, които той е сповядал, българските идеи. Да, па направо, брат, стана там голем проблем, брат. Въпреки това, той дойде на събитието. Да, той продължи, и въпреки той това, да. Па знаеш, за това, това е трудно, защото той е още в училище, брат, и на децата си говори, книги си читат, и там вече професорите се страхуват, брат, от това, че знаеш, защото истината ще я виждат много деца. Така много деца ще се осъзнаят и че разберат, че се учи фалшива история. Във връзка с това, което спомена, какво е отношението на държавата спрямо българската идентичност тук? Ами няма, брат, се вижда това, кате, брат. Промена на учебниците още няма от държавата. Ето сега, преди един месец, излезна новият учебник за децата, който пише, че жълта раса или монголоидна раса са и били турци, и унгарци, и много финци народи такива, така да тук децата ги бунат. За какво? Нали, това, а което го учат... не са българи, ами отделна нация. Всичко, брат, се учи, брат. И не само това, тук се ходи в крайности, че, брат, монголоиди са пола Европа, брат. А къде, брат, има нали, очи къси такива, брат, китайски очи? Никъде. Тези ги учат в училище, че половина Европа са монголи, брат. Значи тук няма европейски, ние монголи сме, така излизаме. Българите са българи, татари. Да, монголи, брат. Татари не е нищо, татарите са бели хора, брат. Тези казват монголи някой там, брат. И в тази връзка аз съм гледал едно видео пак от Македония, където пак казват, нали, че има няколко раси, една от тях е македонина раса. Има ли нещо такова? Има. Вярват го хората. Да, това го има, брат, това го има в учебниците, брат. Не е само, нали, така да го говориш. Значи истина, да. Защото ние се смеем в България, като го гледаме това видео, нали, че има македонина раса. Не, то е трагично реално, погледнато, защото хората вярват в това. Да, ма не само това. Значи сега учебникът новият, който беше от държавата пуснат, сега вече е повлечен, защото има много грешки. Казва, че на запад Македония граничи с България, на изток с Албания. Значи объркано е всичко. Да. Значи пола, значи ги казват маджарите, че били монголи, брат. Аз, брат, съм бил в Унгария, в Будипеща, където има монголи. Да. Драгане, ти се запозна с нашата антипедофилска дейност в България. Да, па тук много младежи, хора от Македония, които особено се чувства за българи, гледат вашите видеа за педофилията и това е много хубаво от ваша страна, която го правите. Тук има ли очакване? Възможно ли е да се сформира също една група за лов на педофили? Па би било хубаво. Би било хубаво това, защото педофилията няма националност. Да. Педофилията е зле за всички хора, и македонци, и българи, и албанци, какви е. Но има младежи, които биха започнали. Да, има, защото това е за доброто на целият тук народ. Има ли много педофили? Знае ли се? Говори ли по тази тема? Има на Фейсбук се откриват, но нема някоя особена инициатива по този въпрос. Обаче всичко е само това, нали, което се говори по Фейсбук, по такива някои мрежи. Но да, не е известно това. Не е известно като в София, нали? В София много известно това. Много прегледи има. Да, а тук не е известно. Ето, трябва да се хвана, защото и България беше така. Лен, когато започна да прави акции, тогава се популяризираха. И вече хората знаеха, че има такъв проблем. Така че, когато почна да се правят подобни неща и тук, тогава вече хората... А не, това навсякъде има такъв проблем с педофилия. Но, знаеш, когато ще се даде внимание на тази тема, тогава ще се промени. Тогава ще се промени, а сега няма, защото няма, нали, организация
която... А аз мислам да има такава организация, ще всички ще са свестни хора от, да, от цялата това, държава. Това. Да, защото това е за нашите деца. Това е проблем за нашите деца. Да, абсолютно, абсолютно. Да. Но тук ли си, Драгане? Да. Ето ти един подарък от България. Мерси. Аз съм я чел тази книга на Ганчо Ценов. Наши сънародници подариха на Драгане една книга. Много е хубава, ще ти хареса. Да. Еми... Добре. Благодарим ви и до нови срещи.